Какво представляват пептидите? Те са къси вериги от аминокиселини, а при свързване в по-дълги вериги образуват протеини като колаген и еластин. В кожата тези молекули имат структурна и сигнална функция. Производството на колаген и други структурни белтъци, за съжаление, намалява с възрастта. Синтезът на пептиди, участващи в сигналните и регенеративните процеси, също отслабва. Това е свързано с появата на фини линии, отпуснатост и изтъняване на кожата. Тук се намесват козметичните продукти с пептиди. Те компенсират този дефицит, като изпращат сигнали към кожата да активира собствените си механизми за регенерация и възстановяване. Ефектът зависи от типа пептид, формулата и дали прониква през кожната бариера. Пептидите се различават по структурата си. Всяка конкретна комбинация от аминокиселини определя какви клетъчни сигнали ще се предадат и съответно каква функция ще изпълняват в кожата. Предлагам ви да разгледаме видовете пептиди и тяхното действие. Започваме с сигналните или по друг начин наречени колагенови пептиди. При тях често възниква объркване. Цялата молекула на колагена е твърде голяма, за да проникне през кожната бариера. Но когато се разгражда до по-малки фрагменти, т.е. до колагенови пептиди, тези частици могат да изпратят сигнал към клетките да започнат да произвеждат собствен колаген, което активира регенеративни процеси. Тоест, не въвеждаме колаген отвън чрез козметичния продукт, а стимулираме кожата сама да го изгради. На второ място ще разгледаме инхибиторни пептиди. Те блокират действието на ММП ензимите, които разграждат колагена. Макар че споменатите ензими имат роля при заздравяването на рани, когато са прекалено активни, те ускоряват стареенето на кожата. Инхибиторните пептиди регулират този процес и подпомагат запазването на самата стегнатост на кожата. Има и пептиди с медни комплекси. Медта е ключов микроелемент за възстановителните процеси в кожата. Медните пептиди стимулират производството на нов колаген и еластин, подобряват структурата и плътността на кожата и насърчават естествените регенеративни способности. Те помагат на кожата да функционира по-близо до начина, по който го е правила в по-млада възраст. Идва ред на невропептидите. Те са популярни с прозвището ботокс в бутилка. Макар и леко преувеличено, това определение има основание. Аргирелинът частично блокира предаването на нервни сигнали към мускулите. Резултатът е по-мек и краткотраен от този на ботулиновия токсин, но достатъчен за изглаждане на финни линии, особено в зоната около очите. Какво е важно при избора на продукти с пептиди? На първо място трябва да знаете, че не всички са еднакво ефективни. Някои са стабилни, добре проучени и включени във формули, които им позволяват реално да проникнат в кожата и да проявят клинично доказан ефект. Други присъстват в минимални количества. Бихме могли дори да кажем символично и без реален резултат. Затова при избора е важно да се вгледаме не само в етикета, но и в конкретния тип пептид, неговата концентрация, цялостната формула и разбира се доверието към марката. Маркетингът обаче често използва пептидите символично, така че един критичен поглед със сигурност ще ви бъде полезен. Едно от най-ценните качества на пептидите е, че се съчетават отлично с други активни съставки. Не изискват специфични правила за употреба и не взаимодействат отрицателно с останалите продукти в рутината ви. Подходящи са за употреба както сутрин, така и вечер. Работят добре с хиалуронова киселина, глицерин, ниацинамид и дори с по-силни активи като витамин С или ретиноиди. В
повечето случаи не предизвикват раздразнение и са подходящи за всички типове кожа, включително и за чувствителна. Ретиноидите са златният стандарт в анти-ейджинг грижата, но не винаги се поднасят добре, особено от хората с чувствителна кожа. Могат да причинят зачервяване, лющене и дискомфорт, а освен това са фоточувствителни и изискват употреба само вечер. Пептидите нямат тези недостатъци. Те също стимулират производството на колаген, подобряват тена и еластичността на кожата, без да причиняват раздразнение и без да бъдат повлияни от слънчевата светлина. Това ги прави безопасни и ефективни за употреба през деня. Макар че са подходящи за всяка възраст, пептидите са особено полезни при зряла кожа, чувствителна и кожа с отслабена бариерна функция. С напредването на възрастта кожата естествено става по-суха, по-тънка и по-уязвима. В тези случаи пептидите се превръщат в нежен съюзник, защото укрепват бариерата, подпомагат регенерацията и забавят признаците на стареене по щадящ естествен начин. Важно е да се отбележи, че те не дават моментални резултати. Работят бавно, но сигурно. Резултатите от употребата на пептиди се натрупват с постоянна употреба, често в рамките на между 4 и 12 седмици. Пептидите имат нужда от време за действие. Продукти, които се отмиват бързо, като почистващи гелове или мицеларни води с пептиди, не предлагат реална полза. Те се отмиват за секунди и пептидите нямат абсолютно никакво време и възможност да подействат. Най-добри резултати се постигат с серуми и кремове, които остават върху кожата и дават време да абсорбира активните вещества. Така пептидите могат да стимулират възстановяването, да укрепят бариерата и да подобрят структурата на вашата кожа.